Не. Погнаха ме полицайите. Как ли го навлачат? Успях да се скрия. Успях да се измъкна поне от полицайите. Сега да заравяме трупа. Сега къде да го намирам този труп? Едва ми с бялки полицайите. Ето. Хайде, извън. Стига си се легапила, левиоса. Поне заклинанието ми. Къде ми е чадъра сега? Още обаче. Не. Чадъра ми не е здрав. Тая чадъра ли ми щупи? What that? Тази ми щупи чадъра. Той ми е супер важен за убийствата. Нищо. Ще купая сега. Хайде към града. Мързина. Лебя се на осаря. Сега какво ли да е правил? Ще я заровя, естествено. Знаех си. През цялото време я преследвах този полицай съм. Аз съм полицай Викториев. Абсурдно да хвана някой убиец. Мога да говоря руски, но мога и да ги хващам. Ще види тази млада госпожица. Гледаме от няколко дни. В тази поне няма никога да разбере как съм я убила. Колко жертви има? Сестра ми, братовчетка ми, гаджето ми, годеника ми, най-добрата ми приятелка и тази. Единственият труп, който исках да убия е тази и сестра ми. Горе-долу те. Тази исках много да убия, но сестра ми малко или много ми липсва. Ще видим. Мама имаше заклинание за събуждане на хора.